Преди обяд много се говореше за полезността от млякото и млечните продукти, така че аз няма да се спирам подробно на това нещо, но искам да споделя какво всъщност представлява нашия фестивал. От години наред в Момчиловци се опитваме да съхраняваме и да популяризираме не само сред жителите и децата на селото, но и на туристите, защото знаете, че ние сме едни от пионерите на селския туризъм. Запазихме квасенето на млекото, биенето на млекото, демонстрация, дегустация на млекото и на млечните продукти и на всякакъв вид продукти, които и специалитети, и деликатеси, които се произвеждат от млечните продукти. За да може да въвличаме и младите хора, и децата, обявяваме конкурси за най-добре приготвено кисело мляко. Това всичко е с награден фонд. Също има базар и на млечни продукти, на млекопроизводители от Момчиловци и от региона. Децата са въвлечени в този целия фестивал. Те присъстват и на информационния център на самия фестивал, за да информират нашите туристи какво точно се случва по време на фестивала, къде могат да видят демонстрация за квасене на млеко, за дегустация на млеко, за бъркане на млекото. Ето виждате ги малките дечица, облечени в народни носи, които посрещат гостите по време на фестивала. В същото време правим и кулинарна изложба, която кулинарна изложба е под наслов направени неща, кулинарни неща от мляко и млечни продукти. Това са жени от Момчиловци, които показват и стари неща от времето на баба ни и все по-нови, които в днешно време се правят. Има пазар, на който може да се купи наистина кисело и прясно млеко, кашкавали. Това са едни от собствениците на една от мандрите в Момчиловци. Както каза госпожа Лисичкова, това е и вид поминък, за да може да се издържат хората от селото. И по този начин привличаме и повече туристи, защото не е тайна за всички нас, че хората напоследък предпочитат да ядат много по-натурални храни и продукти, дори да си ги купуват вкъщи. Имаме туристи, които покрай фестивала на млякото предварително си поръчват, знаят кога ще бъде фестивала и си поръчват нашите млекопроизводители да им подготвят продукти. Ето тази годишния фестивал за дегустацията на млекото с наградите, така повече се стимулират и производителите, за да се стараят все повече, всяка година. Това е шатра Момчиловци. В тази шатра всеки може да дегустира и да си закупи от продуктите, които се произвеждат. Освен млечните продукти, сладко от ягоди, сладко от боровинки, боров мед. И тук може да видим едни уникални продукти, които са направени от изложба, от която е направена от нашите домакини. Това са фуниките, но този път са напълнени не с крема, са напълнени с млечна салата. И така наречения нашия смидан, който госпожа Лисичкова каза за кешкека в Равило, но тук при нас това се прави, когато се роди бебето на 40-тия ден след раждането. Това са също продукти приготвени, а това е родовския клин. Това е качамака, който качамак в Родопите се прави задължително с овче месо и с сирене и обредни пити и хлябове. Чушките, които също са с цедено мляко, катък, чизкейкове вече. Ето родовския клин, само че е с прясна куприва тук. А тази година имахме агнешко печено, много уникално направено.
Всички тези участници биват награждавани, защото по този начин те се стимулират и всяка следваща година, както ви казвам, за пета поредна година, това е стимул, за да може следващата година да издирваме и да показваме още по-стари рецепти, които тези рецепти всъщност ги записваме, както ви ги споделих, и може би на следващата конференция, ако бъдем поканени, може да имаме такава книжка вече. Тук се прави брънза сирене, демонстрация на брънза сирене, бъркането на млекото. Всяка година се бърка това мляко, мажат се филийките с домашно приготвеното масло. Искам да ви кажа, че опашките са огромни, защото това е наистина натуралното. Заедно с и млекото върви и фолклора. Не може едното без другото, защото на времето, когато са се събирали на такива, да ги кажем попрелки, е имало освен плетене, шиене, бъркане, точене, месене и пеене и свирене, така че ние ги продължаваме. А има и състезания за надпиване и за надяждане с домашно кисело мляко и айрян. Това са също продукти, защото Момчиловци е населено място с основен поминък овцевътството от стари времена, така че в момента има две ферми. И накратко за историята, от 2008 година в Шанхай се произвежда кисело мляко с името Момчиловци. Това е последният дар, който го направиха фирмата Bright в центъра на Момчиловци. И това е киселото мляко, което го произвеждат в Шанхай с името Момчиловци, фирмата Bright. Наши представители, които ходиха там, казаха, че в Шанхай много по-често по билбордовите срещаш името Момчиловци, Момчиловци. Те са наши гости по фестивала, те са наши партньори и напоследък бих казала наши основни туристи на Момчиловци. А това е проекта за бъдещата ферма. Това ще бъде демонстрационна ферма. Тази демонстрационна ферма ще има вътре крави, ще има как изобщо целият процес до производството на млечните продукти, защото се оказва, че страшно много хора, говоря и за български туристи, освен за чуждестранни, се интересуват, не са виждали, както и децата не са виждали изобщо даже крава, а не самото достигане до млечните продукти. Така че до година в юни месец се надяваме, че този демонстрационен център ще бъде открит и по този начин, това е още пилотната фаза, ще бъде открит всъщност. Всяка година на нашия фестивал от Ипачваров е наш гост, готви фасул. И както казах, освен на млякото и родопската гайда и песен звучи по времето на целия тридневния целен фестивал. Мисля, че по този начин, когато привличаме и младите хора сред нас, те традициите няма как да ни ги забележат и да ни ги продължат с нас. След нас, само искам да ви кажа какво пише на опаковката на киселото мляко. На опаковката на кисело мляко Момчиловци, което се произвежда в Китай, е поставен следния текст. В България, разположена в Югоизточна Европа, има планина, в която се намира мистериозно и красиво село. Хората там живеят дълъг и щастлив живот. От поколения местните хора имат навика да пият всеки ден, приготвено от тях самите кисело мляко. Лактобактерия L99, това мляко е ключът към неговата магия. Благодаря ви. За квасата откъде взимате? Казахте лактобактерия? Аз мисля, че те коментират, че са взели за кваска от Момчиловци. Но когато опитахме това кисело мляко, което носи името Момчиловци, няма нищо общо с нашето кисело мляко. Това е нещо подобно на дано с плодове. Да, защото
момчиловска. Значи, за кисловото мляко, тук може да има и колеги специалисти, рефектолози, българското кисло мляко, това е истинското с бацилуса лактобактерия в България. И тази тази кваска, това е истинското кисло мляко. И тя в момента се предлага само в Елави, България. Като суха закваска. Иначе закваски има много, в момента много иновативни, които гарантират по-голяма трайност. Но тази българска закваска, на която се дължи действително българския вкус на кислото мляко, се прави само там. И аз затова така зададох въпроса, защото тя не може да се развие при други условия. И аз мисля, че е така. Значи това е за мен един вид търговия, нали? Защото туристите, които идват от Китай, масата туристи, които идват от Китай, нали, това е индустрия за тях, наградени, че са изяли най-много мляко. Нали, с... Да, да. Аз лично се хваса млякото от закваската, от баба ми. В смисъл от старо кисело мляко. Вася, аз мисля, че е най-важна суровината, която от един екологичен район, какъвто е вашия. И оттам нататък тази закваска, мисля, че е основна суровината. Така е, както ние купуваме млека, които не се знае происходят. Ние значи, това, има, без значение, да, записвайки на опаковката, не знам каква са закваска, така. Да, може много да говорим. Точно този истинския продукт, вие знаете точно от кое място го вземате, от кое животно, от кой двор, от кое семейство, нали така? Да. Е, даже има, има и едно чудотворно маязно в Момчиловци, тук навлизам, нали, в други подробности, но жените са пробвали и от тази вода, от чудотворното маязно, се хваща млякото в Момчиловци. Да. Да. Значи можем много да говорим, нали, за това въпрос. Не съм специалистка, просто разказвам за самия фестивал. Да.